Здравейте, YouTube! Аз съм The Power и тук се сменим И Мазо. и Мазо и снимаме втори епизод на нашия Survival. О, намерих шопа къде? Той имал шоп. О, не, бах, с римския колизеум. Нали си сетнал холма? Да. Искаш ли да се телепортнеш до мене да видиш какво е така? Това е арена. Арена? Да, знаеш колко е готина. И голяма. Крити. Доста е голямо и не мога да видя къде е началото и къде е. Здравейте! Не, побити ви селениците на... Стигаре! Аз съм махам от тук, не мога грифон. О, намерих шугар. Не, дървото. Сега ще направя нещо рискувано. Банзай! Падна ли, умря ли? Не умря. Защо скочи? Скочих, за да сложа едно дърво. Аха! И аз стига, Охо, знаеш колко шугаркейн имам за сега? 7, 16, 22. Доста книги можем да си направим рафтове. Рафтове с книги. Имам 35 шугаркейн. Чакай се. Една секунда. Готово. Чек, тия тук неща трябва да ги махнем. И аз съм тук. Три от тези неща са мои. Много си лоши. Аз ще се качя дървета. Айде го не пейся. О, виждам куче. То е мое. Ясно. И не си го дава. А трябва да ме дадеш кое? Чакай, къде има ти кучето? Куче! За тебе, бе. Накарах ли го да седне? Знам. Так. Айран нещата чупят по-бавно, даже и от баба ми. Аз обичам много голдени елементи. Много бързо хъбят, те са мои. Те са най-силните. Само ще се хъбят много бързо. Да. После не се даже от Diamond. Още дърво не гори всяко. Колко дърво имаш? Много. Колко? Много. Ама колко? Не знам. Дай ми, че ми трябва. Добре, искаш ли бели? Какво да ли искам? Бели дърва. Ето. Сега изчаках тая горичка. Толкова има в себе си. Казах, че ми даде много. Знам. Иначе ще да си дам повече. Да.
Аз после ще си направя отделни честове за всичко. Имаш ли случайно... Що бе? Що Леонче? Не знам. Ей, точно направи, браво. Да изсъка ли всичко, защото от терасата няма се вижда нищо, освен дървета. Не, чекай, дей! За сега изсякох всичко. Да, забелязах го. Чек, сериозно всичко си отрязал. Може и повече. Не искам. Толкова беше хубаво и някакъв дървосекач дойде и го образи. Обвинявай. Имам топки с лъс. Колко? 3. И искаш ли да си направим една пътека до това, до водата? После по-нататък. За шугаркейна. Моля? Нищо, не стига. Дървото не ти стигна. Не бе, говори, пръчките. Защото аз имам още дърво. Ми дай, че ще ми покажеш това. За сега изсичам много дърва. Действи, човек. Трябва да си изхабия желязната кирка. За какво? За дървото. Аз докато не си изхабя даймонд кирката, не спирам да чупя. Не, шукам се. Ти отли си. Това няма свършване. Освен ако не почна да цепя бедрок. Я дай колко. Колко? Колко имаш? Всичките. Всичко. Всичко. Но ще ми е мъчно за тях. Ай, дай ги по. Няма да ти дам всичко. Виж колко е красиво. За сега съм изсякал почти всичко. Сега ще видя колко са красиви. Виждаш ли? Почти всичко изсяка. Чакай още. Скоро ще... Откъде се взе колко тук, бе? Аз го фърлих. Добре, по-пива. Знаеш ли колко необработено дърво имам? Колко? Почти 2 стака. Браво. Искаш ли дърво? Дърво ли? Защото изсяках почти всичко. И после може да видим. Папа. Админа после ще се чуди къде са дървата. Май ще чуди. Виждаш ли напреде колко дърва са останали? Аз за ябълки, не за друго. Що? Ябълки? Може да направим Golden Apple. Само нещо първо. Нямаме желязо. Имаме. Кова. Имам 23 желязо. Стига да пак ли става вечер? Имаш ли 3 вълна? В себе си имам 1. Стига да е. Чакай, ти е моето дърво. Без да исках. Да го шата ударя. Чакай, да видя защо ти е дърво. Пълна. Сега ще изплюе. Ето те, фърлих тя. Ето я, тук е, ето. Даже я удрям. Ейте всички, да ви водеме на поста. Тия гадни клони. Вълна. Аз взех цялата.
А, Имаш ли още 2 вълна? не, точно това ти казвах. Трябва да намерим, чакай малко. Ние в сервера сме само ти и аз, трябва да намерим вълната. Заемам се. Къде сте, зомбари? О, чакай, че железния меч върши по-добра работа. Опа! Чакай, искаш ли малко дърво? Аз ли? Да? Я дай. Ще дам съвсем малко. Ти да не биде цял стак. Не. Точно стак си. Чакай, искаш ли още? Не прекаляваш. Ето ти малко бяла за окрас. Железен меч. О, ти нали ще ми покажеш нещо с желязото? А? Нали ще да ми показваш нещо с желязото? Колко желязо имаш? 20. Я го дай. И едно. Знаеш какво? Оставям всички айтеми в честа. Трябва да си направя още един. Направо ще ги слепя. Давай тук да ти дам нещо. Секунда. Защо ми е каска? Да ти чакай сега. Значи си изхъбих. Колко желязо имаш още? 9. Не го хъби. Тъквам ти да си направя меч. А, добре, аз мислех, че са само за инструменти. Стига ре, пред мене има 2 спайдера и 2 крипъра. Вече официално може да намерим диаманти. Как така? Ей, крипъра гръмна и уби спайдера, ще му уби. Как така можем официално да намерим диамант? Защото и аз имам вече ранкирка. Да, крипъра гръмна и проби цяла мина. Под мене се откри цяла мина. Знаеш ли, че вече крипърите гърмят малко повече от преди гърмят като TNT? Яко. Нищо не виждам, слагам торч, виждам нищо. О, тук аз съм слагал торчове. Чакай, аз имам майна. Че да знаеш къде има още овце? Търся. Защото ни трябва още 2 вълна. О май гот. Но вече съм 10 лева. Може да си инчантнеш нещо на спауна. Да. Може и да стана 11. Не, само аз съм върши. Обаче първо ще имаме първия етаж, после по-нататък ще направим втория. Да. Мисля, че намерих пирамида. От пясък? Не, това е просто къща от пясък. Не. За жалост не. О, намерих пирамида. Каква обаче? Моля? Каква обаче? Инстант.
Пред мене се откри много крипари, много зомбита, много нещо. Човек, един скелет е точно пред вратата ни. Убий го, нали имаш арен меч? Дай. Знаеш ли, че от много отдавна бяха направили един апдейт на още на 1.2.5 или на 1.2, абе на 1.2.5 или на 1.2.3, може да удреш през дупките. През какво? През дупките. О, да, спаято и скелетона ма би през стената. Стига е. Стига бе, умрях. Знаеш ли къде си? Да. Нека ще просто колам, че си го сетнал. Ще трябва да бягам. Не знам, как сляда. Този крипър ще отида, ще го прибия. Те още от сега ме подпукаха. Да, крипър и всичко. Мисля, че пак ще умра. Намерих овца. Ма нямам време да я пия, после ще се върна за нея. Да, скелетон, аз летя, той намерих още един. Човек, направи кечката на вълка джип жълта. Как? Какво? Как? Чакай малко да го... Готово вече има жълта книжка. Как? С боя. И аз вече официално си имам чест. Ще празнуваш ли? Да. Аз бързам да отида при айтемите си. Дозо, нали знаеш, че има команда бек? Команда бек. Няма така. Те. Обикновено в серверите има, обаче няма. Ами в този сервер забравен от Бога, който не знам как си го намерил. Сега ако ми ги няма айтемите, то знам. О, айтемите ми са тук. Охо, и съм 4-ти левел. Той е гадно. Да, имам стрела в крака и в рамото. Здравей! Да. Имаш стрела в... В рамото и в крака. Сега отивам за овцете. Обещах. Трябват ми само още 2 на 4 и вече може да спим. Знам, толкова се намерих. Само че аз имам храна в честа. Мария зомби. И крипър. Ето е едната. Да, разбираш ли? Аз я ударих и тя фръкна. Викът ми нося. Сега къде е втората? Аз почти направих къщата, човек. Ето е едната вълна.
ето ме, здравейте. Човек, дървото ти, дето ми го даде, почти свърши. Сериозно. И то само за покрива. Кучето ми е грозно. Кое бе? Кучето ми е грозно. Ето ти вълната. Къде бе? Къде път? О, пред мене. Я да е пак. И вече, официално вече може да спием. Аз дадох ли ти... Какво? На. Точно пред краката ти. Ей, после ще си го правя. Така, вземам това и това, слагам ги тук. После ще се върна. О, пращу! Пращу с голем... Да, даде ми месце. Тук се трябва да чупим. Имам много да потребитам, човек. Включил ли си звука? Да. Значи чу как мляскам. Да. В момента вървя по печките, между другото, какво печеш? Храна. И... 3. Айде бе, чакай се. Я ми дай айрона. Колко? 3. Имам едно. Сериозно. Да, така всички ще направим инструменти. Всичките ли? Не, само кирка, меч и Iron X. Аз имам само Айде сега брод. да преместим печките и другите тия работи. После. Аз го преместим сега. Аз мога да го щупя само сега. Знам. Зато... Я ми ги дай. Колко бяха? Ами целият ми стак с такова камък и 2 стикс. Чакай. Крафтингът ми. Да убия. Как да знам, когато ти си правиш неща и аз да го чупя. Чакай, я не идвай сега, защото ще си пръснат всички айтеми. Честно ти ли? Леле, колко много бяха. Сега ги пръскам всички. Ето, сега не идвай. Маля колко много айтеми. Я го махни към този. Чакай, има нещо под мене, над мене, навсякъде. Да се чува мощното кликане. Да, чу. Мисля, че ще да го духа. Ами, господа. Точно под краката ми има някаква мина. С крипър в мия, който ме уби почти. О, Ендърмен. Не го убия ли? Да, добре, спайдър.
кой гати лавата. Един спайдер за малко му пътне в нея. Казах за малко. И отделно къща ни стана. Готова ли? О, да, намерих. Аз ще се върна нагоре за малко кола. Мисля да намеря и диаманти. Аз лично малко се съмнявам. Нима. О, виждам ти името. Правя мазе. Значи сме много близо. Пещера. Навсякъде има пещера. Къде е по-точно? Под къщата ни. За малко плътна в лавата. Не знам, мисля, че те наближава. Или това е кучето ми. Айде да покопаме малко, че не сме копали. Аз не съм копал. Ха-ха-ха. Аз намерих много желязо. Аз от къщата ще почнем да дълбая надолу. Той ендърмен нещо ме притеснява. Мисля, че му се ходи до тоалетната. Кой? Ендърмена. Що? Знаеш как се клати? Погледнах го. Помощ. Следваме. Вече официално си имаме собствена мина. Това може и да е чуждо. Тига не, аре, махай се тъпа вода. Стига ти моето куче, бе. А не. Къде е Песчо? О, овца в мината, брато. Овца в мината. Куче в мината. Това не е ли който? Не. Моето куче е по-хубаво. Поне е кастрирано. Още желязо. Този идиот, който не е проверил на самия идиот. О, майко! Чек, тъмно ли е? Не, аз имам торчове. Ама ти нямаш. Имам. Колко? Няма ти. Добре. Имам 5. О майко, цяла армия от скелетон. Мисля, че съм намерил спаунър. Я чакай да се телепортна до тебе. Ама, мисля, че ще изгубим къщата. Ние имаме сет хом. Седна си хома, нали? Да, разбира се. Имаш ли дърво? Колко? Не знам, идвай направо. Давай бързо. Чакай сега. Тъпа А. И мазо. Чакай, това къде е? Точно в тази мина над къщата. Над или под къщата? Под и аз пак над. Умри, бе. Аз ме да поставил меча горе, че. Не тук. Вижда някога ме дето. Знам, знаеш ли къде има спаунър, ела? Ела нагоре, ела къде си? Където има спаунър, бе? Да, за скелетони. Ела. О, може да се направим
взема. Знаеш ли как да го вземеш? О, майко, паднах надолу някъде. Качвам се. Давай напреде. Къде напреде? Напреде давай. Добре. Абе! Някой зомби за тебе. Да, аз го нападнах. Няма да излезе да ми дадеш храна, защото нямам никаква. Мито. Ще се зарадваш ли на зомби? Храна. От зомби. Поне ти дава нещо. Ето, дръж. Поне ти дава нещо, освен искаш ли да умреш. Знаеш ли колко желязо имаме за сега? Хората им плеш. Имаме 40 желязо за сега. Нещо влезе тука. Човек, май обкаляме. Не обикаляме. Аз просто съм слагал навсякъде точно и не съм гледал. Така, ела сега. О, скелетон. Стига гати. На мен ми свършиха точно. Имаш ли такова? Ще ме извиняваш. Домашния. Той за малко излезе. Здравей, мой приятелю. Здрасти. Мен ми хрумна нещо, ама пак забравих какво е. О, виж. Сега тук са взривявали TNT-та. Да, и както естествено да не ме почват зомбита. Май го видях, обаче не съм 100% сигурен. О, човек, тук база има спална. Да, знам. О, надолу има такова. Кажи бъде дънжън. Какъв дънжън, бе? Това е изоставена мина. Изоставена мина. Да, нарича се дънжън, ама... Я дай... О, лазули. Човек, крипър за тебе! Убия го. Наполовин кръв съм. Аз съм на едно сърце, ама айде. Аре, Холм, докато ми се заради кръвта, аз си спомням пътя. О, майко. Човек, аз съм наполовинка кръв и нямам никаква храна. И махнята спешка от тук е. Аз имам храна, ето. Между другото, докато се викам срещу скелетите, гледай, кой ми дропна един. Да, не, това го дропна на мене. И мене, докато ми звънна телефона и трябваше да тръгна. Ето, давах ти храна. Мерси. Човек, ние си имаме ли на Айде да спим. Да, и още да предложа това. Тук си имаме човек. Така, искаш ли първо да отидем за храна? Защото по време, нека сме в мината, може да ми свърши храната. Моята скрипър обаче е много гръмна. Да, с цяло сърце, аз останах на едно сърце. Аз останах на половин сърце. Виж, не знаеш, има... Остана. Зомби пусна керат! Какво? Зомби пусна керат! Какво е това? Морков! Сериозно? Виж! О, керат. О, I love керат. Опа. Айде да намерим... Съда малко. Ще използвам за малко твоята печ. Да взема ли песа? Изпечи айран.
Аз 40 айрон пекати. Чакай малко. Първо искам да набавим храна. Отивам малко за храна. О, майко. Чакай да направим една фермичка. Събери докато няма сиц. Аз имам малко сиц. Колко? Чакай да видя. Първо да вляза. Имам 4. Имам и шугър. Имам 35 шугър. Искаш ли го? Просто колко айрон изпечи? 40 всички. Още не съм го изпекал. Не бе, говоря ти... Дай 2 айрон. Чакай, още не съм вкъщи. Не, как исках направо кучето да го пусна на лов, да направят някакъв такъв нов апдейт, да пусна кучето на лов и ето да ми носи храната. Ето всичкото дет за сега се изпекло, къде си? Чакай. Слънце. Ти даде ли ми желязо? Да бе, дадох ти за сега. Направих специална вратичка за кучето. Я. Ето го, тук е тази дупка, виж я? Чакай, като се замисля, те ще направя и тук горе пък ще сложим тако. Обаче сега трябва да махнем тук. Ще сложа... Тук ще е специално, гледай сега, тук ще е специално за ключи, т.е. ще има там. Може да напред да направим колипка на кучето. Тъй, сега. Майко, чек, трябва ми вода. Да, аз това предложих преди малко. Само, че някой беше изхабил цялото желязо. Таман наблизо има, чакай. Гледай, виж тук фермата, зъхни като за световно. Знаеш ли, аз мога да направя такова. Чакай, аз направих кофа, сега отивам за вода. Да, аз направих кофа, може да направим Infinity Water. Да. Ето тук горе има вода. Да, знам. Там събирах пясък, ето и там си много кратко в него. Аз взех копи са ни достатъчно за да направим Infinity Water. 3 кофи. Не, човек, то на нас не трябва само 2 кофи. Просто сложи ето тук. Ето тук, виждаш ли? Чакай, че правим мост. Ти куче ще го оставя тук. Какъв мост прежече? Да ни е по-пряк пътя. Да, точно пред тераската. Изглед, майка. Хубаво, да се го поправяме. Ела сега. Не знам, просто я. Я сложи тук в единия ъгъл вода е. Направих ги. Да. Тук, да. Какво? Явно няма да е тук. Чакай, няма да е тук. Какъв е проблема? Добре. Така по-добре. Намерихме между другото лазули. Тъй. Да, преди малко. Може да се направиш кучето с... Опа.
Що? Ако направим тези две на... Чек, махни си дърво да се тук. Къде? Ето тук го тук. От тук да пуши дърво. Аз сега ще пуша. Нямам, брат. Аз чупих дървото между другото. Добре, аз за след малко. Чакай тук... Да. Окей. Окей, и... Добре, ето да. Нямам търк, тя дай. Пак толкова много не трябваше да дам. Аз ти дах колко имам. Сега събирам синица. Трябва да направим една вратичка. Това ще направя. Чакай, че се хлична това. Отивам за още. Отидем да имаш едно стъкло? Не. Чакай, какво? Едно стъкло. Не. Прилеп навънка? Само да го питам, там където намерихме спауна род, изоставената мина, да питам само в това, дето аз ли го направих беше? Не. В една мина, дето аз влязах. Добре. Която не си спомням вече къде е. Шибом се. Той е. Ма страшно е. Няма никакъв сит. Чакай, аз ходя ще следем от. Така почвам да засявам. Останах с едно сит. Сериозно? Къде го сложа? Слагам го на земята. Чакай малко и сега идвам. Него пак го мисля. Сигурно ще го измисля. Някой хвърля тук един сит.
Айде, моля ти се днес. Не му казвайте, че съм го направил. О, мага. Да. Сега не знам как се правеше. Това птичка ли беше? Не се разбирам сега. Ей, те се правиш, да. И така... Точно направите. И докато няма, може да направим да подобря мостът. Да не по-точно това не е мост. Е мост, ама... Извинявай, че се забавих. Тъкмо ще така... Тъкмо ще да... Тъкмо се чуди къде си. Я... Чекам... Имаш ли... Чакай. Да, сигурно имам. Защо така си слагал стълбите? Защото иначе никак си не можем да ги сложим. Сега не можем да се качим. Не, можем да се качим. Ага. Мама къде е? Навънка. Аз ги направих, бе. Направих ги правни. Аз сложих морковите. Крипър гръмна. Сериозно? Тебе ли уби? Не ме е убил. Но как не гръмна фермата? Ти се чист късмет. Човек, той да нанесе много големи щети, бе. О, чудех се за какво ли да използвам едното си яйце. Ето защо ние трябва. Вау, къде отиде едното си яйце? В мене. И вече имам 4. Използвах бон мил, за да порастат по-бързо, че огладнявам. Добре, служи. Човек, трябва да запушим дупката. Имаш го. Чакай, ще Таман ми свърши. Охо, айрона е готов. всички я. Да. 26, айде да лягаме. Добре. Чакай малко. Тук да запиша. Опа. Легна ли? Да. И аз. Кой плюе навънка? Не знам. О май гад, виж, че ли го направи той? Да. Аз мислех някой хейтър е дошъл. Тук е интернет. Аз не го чуя. Ооо, още по-дърво ще бъде. Добре,
Марин, играе ли Майнкрафт? Може ли да не казвам истински имена? Добре, тогава... онова момче е от... Я просто казах, защото явно той няма такова... Той иначе не играе. Пък и в момента пътува. Къде? За Варна. В Рим? Само да питам, имаш ли... Човек, много бързо поразна граса, бе! Това е макия. Аз ще оправям моста. И аз това правя. Ама с бяло дърво. Да, бял дърво. Тук има милион дървета. Боже, тук има милион дървета с тия дървета. Айде да ходим да копаме. Секунда. Оправих моста. Сега че. Не си. Не, аз ще го оправя. Кучето, внимавай само да не бутна. Бутай го. Не, няма го бутна. Точно е... тук ще си на моста да пази. О, 21 пейсъс излезе. Разкарай се, куче. То тъпото падна. Защо мене ме напада? Чакай, спри на едно място. Защото е гладно. Защото е гладно. Мале. И няма да го нахраня. Човек! Да. Той куче да му убиме. Хубаво, те спасих. Нали? Знаеш ли колко кръв бях, бе? На 3 сърца. Рекорд? Чакай сега, аз тук оправям нещата и излизаме в минута, окей? Окей. Така, значи... Малко или много дърво имаме? Аз имам 33. Значи имаме горе-долу малко. Защото правя торчове, 48 торча имаме. Вълната няма да ни трябва. Кофата. Няма да ни трябва, иначе може. Колкото на паяка. Стрелите ще ни трябват ли? Стрелите ще ни трябват. Да, максимум. Да, колко стрели имаш? 2. Аз имам 14. Ако имаме кошка, можем да направим едни стрели. Пера ли искаш? Пера. Мисля, че имам. Имам 2 пера. Две пера ли? Я дай. Често са. Кой чест? Моя? Аз много хора. Знам. Хвърлям ги до често. Хвърля ги пред често. Чакай. Направо ще ги вземаш чекирам. Откъде намери пера? Убих една кошка. И от една ти даде 2. Да. Аз взех 16 пенски. За моста. Моста после ще го оправяме, брато. Не ми стигна в фенскейтовете, сериозно. Колко? 16 използвах и не ми достигна. Аре, ще влизаме ли в минута? Да, айде чакам. Ма имаме ли храна? Аз нямам.
За сега имаме само две. Колко ли имаш ти? Доста. Колко? 9. Я дай. Зася ли моркова? Да, и пусте моркова. Тя чакай. Гази върху тях. Преди само с един клик растяха всички. Да. След това път обаче го направиха по-лично. Дали да не е само от един. Аз ще ги обера. О, колко моркова. Колко ти даде? Имаме 9 моркова. Искаш ли хляб? Чакай, я си 9 моркова. Ето. Защото знаеш колко моркова ще им дава човек. Не само моркови ли ще си им? Не, в едната страна моркова, в другата ще си. Или смеси. Не знам както искаш. Аз си оставам си да, така. Колко хляб имаме? Сега ще ти кажа. Чакай, аз ще метна такова пшеница. Това ли е пшеницата? Да. Само една пшеница ли взе човек? Ами аз направих един хляб. Аз направих хляба. Значи имаме 4 хляба и колко месо имаш? Значи една пържолна. Аз имам 2. Абе, после ще ги делим, айде. Да влизаме в минута. Ами аз го. Аре бе! Леле, какво бързо слизане. Нали, по погрешка обаче го направи. Я се напомня с пътя, чакай. По-да тук ще бъде такова. И тия твърча, аз съм ги слагал. О, тук има куче. Кое имаш там? Куче! Тей, не? О, да, майко, тия как? Точно до мене. Зомби ли бе? Паднах. Нищо, тук не бяхме взели вода, бе, човек. Ето, зомби. Идам. Feed me more. Още едно jumpscare. Не би мене. Извинявай. Дай гати, аз тъмното. Видях го. Чакай, аз ще го ударя. Абе, гаден. Че малко да осветим. Нищо не виждам. Аз нямам нищо сърце. Аз имам 40. Тук някъде беше... Става на всичко. Не, ела, знам къде. Ето, намерих я. Това не е то, бе. Напротив, това виждаме. Да. Надолу има скелетон. Да, знам. Он е дет за малко да не убие. Надолу има диаманти. Не, аз пак диаманти. Лава. Доста лава махни се тук, защото някой скелетон ще дойде да набутне тук. Чакай, тук ако има лава, значи ще има и даймонд. Да, ама не дей, защото е опасно с тия скелетони и зомбите. О, крипъра ходи за малко. Не, той. Не, на кой ниво? Нещо ма бутна. Дай, гати, зомбито е в земята, разбираш ли? Да, с крипър и всичко, разбираш ли?
Абе, Да, не човек, на мене гати за да та... Абе, колко зомбита, бе? От всякъде. Даже и тъпя прилепа побил. Има спаунър. къде? Не знам, човек, кам ти? Аз знаеш колко зомбита изпих? Зомбита, бягай оттам. А не, скелета, обаче не знам къде ма стреля. Ето тук има един. Тук има спаунър, че то няма къде има да стреля. Знам, аз се бия с всички тях. Аре, аз с този лук тук ще ги наточа. Ей, тук врата има лазули. Май виждам спаунър, човек, па нямам... Човек, чест! Крипър! Защо честа е празен? Защото има и други хора в този сервер. О, вярно. Гол! Поне този идиот не е взимал нищо, само честовете е преглеждал. Ясно, Аз съм 15 левел. аз съм трети. Но мисля, че намерих такова Diamonds. Намери ли? Щом тук има така лава. Трябвало да има. Чака малко. Ето, тук намерих някаква дупка. Чек! Кабълстоун. Спаунър ще има тук. А, не. Ха, някой тук си е работил. Някой си е играл тук с X-Ray. Там какво има? Някой си е играл тук с X-Ray. Да, взело е Diamond всичко. Сигурно е много. Зомби с бедрок. Ага. Бедрок намери. Бедрок. Къде ще ти е? Малко по-надолу. Знам му какво правиш това. Ами, не знам. Не, брато, тук някой да търсим. Да отиваме към мината. Аз съм за тебе, аз знам пътя. Човек, то си е играл тук с X-Ray. Що? Ами, виждам тунелите. Диамантите тук всичко е взел. Един момент. Знам, аз съм за тебе. Добре, ми се това да е ситуацията. Надявам се да ви е харесал. Дайте положителен вод. Да бъде положителен... Да бе, как се казваш да занимава? И благодаря, че бяхте с нас. Благодаря се и чао. И чао. И как стана? Готово. Айде, аз излизам от град, защото сега трябва да правя много неща и да... Окей. Айде, не да мърда, защото тук аз 10 минути. Айде, чао.